И така протече срещата вчера. Пътните блокади обаче в страната остават. Късно с нощи част от протестиращите обявиха, че не са съгласни с постигнатото споразумение. Така трафикът по магистрала Тракия и проходът на републиката остават затруднени и се минава през обходни маршрути. Включваме сега Георги Манев с повече информация. Дали се променят нагласите на протестиращите? Какво се случва с споразумението? Знам конкретно, Жоро, че по места ще се обсъжда това споразумение от 7 точки, до което се стигна вчера. Какво можеш да ни кажеш към този час? Здравейте, точно така. Буквално час, докато започна обсъждането тук на автомагистрала Тракия. И това, което можем да кажем, е, че наистина безпрецедентно затваряне на автомагистралата. Днес е шестия ден на гражданско недоволство на хората тук, които продължават да не са уверени в това, че са чути, че техния глас е чут и че политиците са разбрали техните искания. Здравейте, вие бяхте на тази среща. Добър ден. Това, което разбрахме, централите продължават да работят. Но трудно и нека да обясним сега на цяла България, защо са недоволни миньорите. Каква е тънката червена линия на недоволството сега? Една единствена точка да ви кажа. Ние искахме да се изтегля внесеното в Брюксел, да го изтеглим и да го преработим. Това е основното, което искахме. Не се разбрахме, не подписахме. И това, което стана в София, е пълен цирк. И пак ви повтарям от лично моя гледна точка. Аз ако бях на господин Денков, бих се подал оставката. Могат ли да работят, т.е. тецовете са определени вече като критична инфраструктура и ще работят. Но могат ли да работят тецовете без мините? Гориво за сега нямат. За по-голямо производство гориво не могат да намерят тецовете. За да променят компонента, трябва да се вложат доста пари. Ако някой желая да гори в нашия район Боклуци, просто пак няма да имаме мегавати за толкова. Какви са настроенията? След час тук ще бъде обсъдено какво се случва. Тоест, да. Има така думи, че може би трябва да се даде още един шанс на политиците с гласуването на споразумението на Народното събрание, но като че ли повече са гласовете, блокадата и гражданското недоволство да продължат? След като го обсъдим в 11 часа, ще вземем общо решение с хората, които присъстват в момента, да продължим блокадата. До кога ще имате сили и какво е това, което искате да постигнете? Ами сега, силите зависи от хората, зависи от настроението. Лошото, че на места се подадаха и решиха да освободят. Но аз мисля, че все още Хаим Боаза е затворен. Затова, че ако двете места се разбереме, може да издържим и повече. Казахте, че се чувствате предадени. Предадени от колегите си от Бобов дол, от Русе, от другите централи. Защо? Не съм казал, че сме предадени. Те се събраха по-отделно и решиха за своята част, че са удовлетворени. Сега, може би някой да реши, че са предатели. Аз не искам да го кажа това нещо. Ние сме заедно. В един бранш работим. Може ли този граждански протест, гражданско непочинение, което вие коментирате, да прерасне в ефективни стачни действия, в искане и на по-големи така неща, оставки на цяло правителство? А тя оставката се вървеше през цялото време, докато бяхме тук на магистралата. За стачни действия там си има закон. Първо се минава през арбитраж и тогава там нещата се удължават с време. Благодаря ви. Очакваме тук събирането на хората. Това ще се случи в 11 часа точно и тогава започва обсъждането с самите хора тук. От синдикатите ще представят всичко това, което се е случило през вчерашния ден в парламента и ще бъде взето решение дали да бъде освободен автомагистрала Тракия и прохода Хаим Боаз или продължава блокадата на тези пътища. Но както разбрахте, като че ли една идея повече мнението, че стачките тук и блокадите продължават. Благодаря ти. В края на предаването ще се свържим отново с теб, за да те включим и да видим дали има някакво развитие по отношение на разговорите и решенията. Георги Манев от магистрала Тракия. Сега